Темата е не случайно избрана. 30 години общественият посредник на пазара на труда в България подкрепя тези, които просто търсят работа или мечтаят за своята професионална реализация. 30 години Агенция по заетостта е неизменно и до работодателите, като им помага да открият търсените от тях кадри. В фотоконкурса могат да участват професионални фотографи, както и любители, провокирани от многообразието в света на труда. Всеки, който желая да се включи, трябва да представи максимум 3 фотографии, които моментите на работещия човек. Партньор в инициативата за Кюстендил е дирекция Бюро по труда. Идеята е през фотообектива, както на професионални фотографи, така и на любители, да отбележим това събитие, като дадем възможност на всички участници да покажат какво е труда през техния фотообектив. Неговото разнообразие и това как всеки от тях вижда труда през собствения си поглед. Конкурсът се организира чрез електронна платформа и ще бъде достъпен онлайн през цялото време до неговият финал. Желаещите да се включат в конкурса трябва да се регистрират в платформата и си направят профил. Членове на журито ще бъдат популярните професионални фотографи Лилия Йотова, Цветан Томчев и Саломон Френсес. Част от екипа на оценяващите са и заместник-министърът на труда и социалната политика Зорница Русинова, както и представителят на организатора. Главният директор на главна дирекция услуги по заетостта в Агенция по заетостта Кремена Калчева. Отворен е конкурса до 10 април. През онлайн платформа ще става кандидатстването, като повече подробности могат да се открият на страницата на Агенция по заетостта, където е създаден нарочен банер за директно пренасочване към кандидатстване на желаещите за участие в конкурса. Поставяйки труда във фокуса на този конкурс, Агенцията по заетостта цели да провокира професионални фотографи, както и любители да представят своя личен или пък нестандартен поглед към света на работещите хора, многообразието от дейности и емоции, които вземат по-голямата част от нашия съзнателен живот. Очакванията са на базата на техническите и творческите умения на участниците да се събере качествена експозиция от фотографии, които разказват за многообразието на труда. Имаме осигурен награден фонд. Първите три фотографии ще получат награди. Ще се организира фотоизложба на едно от емблематичните места в София, моста на влюбените, която ще бъде открита на 29 април и ще съдържа в себе си 30-те най-добри фотографии. След това експозицията от тези фотографии ще бъде постоянно изложена в бюрата по труда, така че най-добрите фотографии ще бъдат включени в тази фотоекспозиция. Конкурсът започна на 3 март, а кандидатурите трябва да бъдат подадени до 10 април. Оценяването на фотографите ще се осъществи между 8 и 12 април тази година, а победителите ще бъдат излъчени на 15 април.